поредицата от книги, събрани съчинения от Любен Дилов, ще се запознаете с един свят, който е изпълнен с великолепно чувство за хумор. Поредицата включва книгите «Пропуснатият шанс за мъртвите или добро или смешно», «Тежеста на скафандъра», «Да избереш себе си», «Напред човечество» и «Нуми и Ники», Първата книга ще проследите един творчески път между писатели и писателски компютър на бъдещето, който твори по забавен начин, по зададен сюжет и жанър. Любопитното е, че Любен Дилов никога през живота си не написа и един ред на компютър. Новият компютър е красив, по-компактен е и заема по-малко място в кабинета ми. Така те осигурява на автора повече площ за разходи, докато му съчинява произведението. Свързана директно с Централната информационна банка, с националната библиотека. Трябва да се признае, че компютърът знае всичко заради теб. Основните теми и проблеми, които разглежда и усмива, са, че ние хората няма какво да правим в създаването на всяко изкуство и сякаш няма нужда от нас. В следващата книга за мъртвите или добро или смешно всичко е поднесено в весело безредие, както споделя автора. Ще прочетете разказите «Бдителният», «Още един пияч», «Позорна ли е староста», «Сезоните на плача, «Ахото» и «Незаприличена шега». Третата част тежеста на скафандъра да избереш себе си събира два текста, които имат свръхмодерен сюжет. Когато сме изцяло свързани с машините, когато не можем да съществуваме без тях – Четвърта част – Напред човечество и петата последна – Нуми и Ники – са си едно пътешествие във времето и времето на пълната промяна. Какво ще се случи, ако лудите на Земята изчезнат? И кои всъщност са лудите? Нуми и Ники са от лудите, които са нормални, но вярват в необикновените неща и същества. Това е една фантастична история, подходяща най-вече за тинейджери. Книгата е том 5 от поредицата Събрани съчинения на Любен Дилов. Фантастичен роман за деца и подобни на тях същества. Едно момиче и едно момче в вселената. Явно почти всички сюжети от Библията насам все до това опират. Но тук ви очакват съвсем необикновено момиче и много обикновено момче, което идва да докаже, че Земята поне е населена с наистина необикновени същества. Техният свят е много интересен, звезден и разнообразен, имат си необичайен кораб, Тиква, на име Мало. Любендилов Иванов е български писател, преводач и публицист, основоположник народната научна фантастика в литературата. Автор е на над 40 романа, повести и сборници с разкази, издадени на повече от 30 езика. Признате за един от основоположниците на фантастиката в българската литература.